И какво става хора, Егонаско май се запише с първа рибка. Освен тия малките педенятищата. Сега взимам кипчето и ще видим какво ще е. Вадия на фидер с люта риба. Hot fish, така преведено на английски ви го кажа. Не, отей към друга. Аде, дано да не дие. Охо, красиво шаранче. Първо така по-едро. Езера времето кротна и еще, че се удари първа рибка, което е битовко. Че атура кипчето така да не я пляша. Доста резонна риба бих казал, манячета. Има резон да са. Не напиняй. Тя си дое. Айде, ела си при батко. Сака да влая у водата. Напиня. Тя ще му окъпе. Хората резонна риба ви казали. Трябва да се радваме. Трябваше да донесеш нацако. Тук, фани. Чекай да видим какво е дириджето. Тая е битовка. Напиня. Лош да право ме изкъпа, ще какво става? Да, добре, че съм с неговото яки. Битовка. Не напиняй, не напиняй. Тя е глътна въздух, па си дое. Давай. Айде, ватре. Чайте сега хора да изкараме на сухо. Носи леглото. Дай, носи. Еще. Дик, дет се вика. Добре си. Много добра рибка шаранче. И това от мен хора.